пламна любовта между вас? Тя ни дърпа ръцете, тя държи неговата ръка с едната, другата моята. И казва на Борислав: Боби, запознай се с бъдещата ти жена. По улиците започнаха да, особено в Пловдив, да ни снимат страшно много. Цяла България, не само в Пловдив, да ни спират, да искат автографии. Звънят му само да го питат: манекин, как си? Така Как си? Да, някоя идея за бизнес. Ти вече си учителка. Тя метод. Кой обича повече лукса от двамата? Кое според вас е излагащото нещо, което сте правили? Ти, Боби, смяташ ли, че всички България, които живеят, са пълни селени? Абсолютно, да. Повечето, нали, хайде да не казвам всички. Имаме новина. Боби започва курс как да бъдеш топ газар и манекен на България. Много хора, примерно, казват: те не са успешни, те са смешни. Ти си газара на народа. Газара на народа, да не забравяме. Кой виждат очите ми директно от Монте Карло и Кан? Добре дошли на българска земя. За мен директно от Монте Карло. Здрасти, как сме? Добре? Малко студена е тук, нощи в България, много студени посрещате. Нищо, това е аутфита ви зимния, Филип Плейн, всичко е наред. Много благодаря, че дойдохте. Много благодаря. В момента правим изненада на Ана Мария. Тя не знае кои са ни следващите гости, защото вие сте първите ни гости. Това е изненадата. И казах, че ще дебатираме някакви теми. Искам сега да изчакате тук и когато ви даде сигнал да влезете, ще изненадаме и ще говорим за най-хубавия живот в Монте Карло. Чакам ви! Здравейте! Това е Извън рамките. Аз съм Нора Неткова. Аз съм Ана Мария Чернева. И ни е приятно отново да ви приветстваме във втори епизод на нашия чисто нов подкаст. Смятам, че един чисто нов подкаст е интересен и забавен, както една чисто нова жена в началото. Какво мислиш? Така е, съгласна съм с теб, Нора, изцяло. Но пък мога да допълня, че като аз имам за жена на всички времена. Ние сме жени на всички времена. Така че ние винаги сме актуални. И нека да припомним за този, който не е гледал първи епизод. Всичко започна на една шега и ето, че сме тук, вече имаме 10 предавания, които са снимани. Така че може всеки ден, всеки един момент да ги очаквате. Моля да се абонирате в нашия чисто нов канал, да ни подкрепите. Смятам, че такива две красиви, прекрасни мацки, дами като нас трябва да бъдат подкрепени. Аз също смятам така че абонирайте се за нашия канал. За да научавате много интересни новини, много интересни гости. Но аз казвам степ бай степ. Всичко стъпка по стъпка. Разбира се, ние но тъй като ние не сме направили освещаване на нашето студио, на нашия подкаст, аз смятам, че най-много се доближава до мен френския привкус. Не обичаш ли круасани? Не обичаш ли така едно много хубаво ароматно кафе? Не обичаш ли от красивите шапки? Като цяло много обичам френската кухня. Френски език толкова е стилен, толкова е красив. И смятам, че днес трябва да започнем с малко френски привкус. Доста интересно, Нора. Аз, нека да кажем за хората, че когато днес решихме да правим първи епизод на това предаване, на Ана Мария казах, че имам изненада за нея. Тя не знае кой съм поканила в днешния епизод. Искам да й задам малко така, да й подам няколко така гатанки, да видим дали ще откликне на това, което смятам. Но смятам, че е голяма изненада, тъй като тя познава човекът, който съм поканила днеска, виждала го е. И това искам да видим едно нещо. Ани. Слушам те, цялата съм слух. Добре. Кажи ми какво мислиш, за какво се сещаш, когато кажа лукс, стил, Монако и Сен-Тропе? Как за какво бе, Норче? За теб, нали цяло лято беше там? Не, то не може да съм само аз, нали? Нещо друго, сещаш ли се или да ти подсказвам още? Ами... Подскажи ми още малко. Добре, хубаво ще подскажа. Така, ами как ти звучи Филип Плейн им е първи приятел, събуждат се и виждат казино Монте Карло или пък кварталната улица им е булевард Коразет в Кан? Нещо това говори ли ти? Чакай малко сега. Значи, да, говори ми, но това няма как да стане реалност, тъй като те са доста далеч.
Да, така е. Те са си винаги в Монте Карло, ако говорим за едно и също. Но тук има една малка загадка, че аз съм Нора и правя чудеса и когато кажем, че те трябва да са първите гости на чисто новия ни подкаст, те имат само една опция и това е да дойдат. Те винаги са заедно, едни от най-екстравагантните двойки в цялата страна, най-луксозното семейство Димитрови, пиленцата от Монако, нека да влизат. Моля ви. Каква изненада, Нора! Много ми е драго. Значи голяма изненада ми направихте. Толкова много се радвам да ви видя. Нинче, добре си ни дошла, да сте ни на късмет. Здравей, Боби, как сте? Ами да сте на френски лукс. Извадила съм най-хубавия сервис, тук златния сервис. Сега не може така на златните и златната патица. С вас и си урочасаме, както се казва, студиото, така да ни е само на лукс, само на красота и само на луксозност. Нора, аз наистина съм страшно изненадана, че те са тук. Шокирахте ме направо, да. Аз директно, защото до вчера бяха сторитата в Инстаграм от Монако. Да, знам, аз ги следя и това видях. От Хелуина. Така, директно от Хелуин вече сме в това студио. Много, много приятна изненада, Нора. Благодаря ти. Как, разбира се. Последно се видяхме нашата четворка, така да кажем, на фестивал в Кан, не тая година, миналата година, защото този фестивал бяхме тримата. Да. Нали, ние сме Ние в края винаги оставаме само тримата. Да, защото по принцип, вие сте пиленцето от Монако, на мене хейтерите ми викат малкото пиленце. Който не знае, аз съм третото пиленце, нали? Но третото пиленце ще е настоящото пиленце. Така че аз се разграничавам с моите си други животни от зоопарка. Така, значи аз като цяло ви знам всички истории, дори и тези, които Боби не знае за Нина и Нина не знае за Боби, но хората нищо не знаят за нас, освен това, което качваме в социалните мрежи. И смятам, че е време да ви направим едно първо интервю. Вие от години не давате интервюта, никъде не ходите, вече не се появявате, защото вие като цяло, не че не сте канени, постоянно ви канят навсякъде. Нека да го кажем. Много преценяте местата, които ходят, вие сте на тема, че вие трябва да сте си като продуценти и сами да си определяте. Това е. Да. И отделно на подкасти. Аз знам характера на Боби. Боби, каквото решихме. Боби, каквото каже, иначе нищо няма да стане. Аз знам, че не ходите по подкасти, затова много ви благодарим. Това е първият ни подкаст, в който ще сме при винаги. вас. Първия ли е? Да, първия единствено за сега. По толкова много подкасти ни канят. Аз винаги, когато ходя някъде на подкаст и ме питат, пиленцата може да ги докараш към моля те, няма как да ги докарам, те са много тегави. Много Да. Добре, аз искам обаче да ви върна малко в началото, защото хората чували са за историята за медения месец, знаят как заживеете в Монако. Искам да върна в дискотеката, в която се запознавате в Пловдив. Как стана всичко между вас? Как пламна любовта между вас? Това и аз искам да го чуя, тъй като не знам историята. Как така, защото знаеш кое е много интересно? Че в живота хората цял живот търсят партньор. И никога не попадат на точния партньор. Обаче те някак си намират се и те са създадени един за друг. Единия допълва другия. Няма две мнения по въпроса. Да, всички това го мислят. Да, затова сте, не мога да кажем перфектни, защото няма перфектни хора, но сте едната половинка, която запълва другата. Родени сте един за друг. Да. Така е. Запознатост ми беше много интересно в Пловдив през 2017 година, когато беше открит един много луксозен нощен клуб от известна верига в България. И аз тогава отидох с мои приятелки, с тогавашната мис Пловдив. Аз, тъй като съм спечелила конкурса мис студентка във Варна, Мис Икономически университет, и нашата приятелка общата Елица, тя е известна певица в града. Елица се познавам, да. И тя ни покани, сега излиза на дискотека с мис Пловдив и мис Варна. Добре, хайде. И ти са миските, тръгваме, да. Аз тръгваме. И отиваме с момичетата, като бяхме общо 4, защото Ели си беше взела една нейна приятелка. И общо 4 момичета отиваме в разгар на купона, се заболяваме страшно много и по едно време се става скучно. Повечето хора вече взеха да си отиват, защото основната част, същинската на дискотеката на откриването свърши. Да, т.е. стана вече 3-4 сутринта. 3-4 сутринта, да, точно така. И ти виждаш Боби. И виждам зад нас минава едно много хубаво момче, така си на голям балтон, като кожени истории, ти Филип Лейн. Точно мъжкар, да. Аз викам, тъй като поздрави Ели и нейната приятелка,
И аз питах Елица, ти познаваш това момченце? Тя каза, да. И аз искам да ви запознаем, тя каза, не ти трябва. Аз казвам, как така не трябва? Не се занимавай. Тоест тя те е предупредила веднага, че той не е за че тебе. не е за мен. Точно това ми предизвика любопитство. Да, как защото забранения плод па е най-интересен. Най-интересен. Как така не е да викам, мен ти ме запознай, пък вече дали не е за мен. Защо смята, че не е? Да, абсолютно. Ние няма да се Откъде знае тя, че? При което... Вижте, няма се женят, тя казала. Аз казва за забавлението, за една вечер. При което тя ни дърпа ръцете, тя държи неговата ръка с едната, другата моята. И казва на Борислав, Боби, запознай се с бъдещата ти жена. А ти какво си помисли, някаква мъжката версия винаги е по-различна от дамската. Тя вижда принца, той промежда. Аз просто отида да поздравя на нашата приятелка. Изобщо не си направил някакво слава. В смисъл, тема елата запознат с много момичето, който не търси. Приятел. Добре. Направи ли ти на някакво впечатление или в началото нищо нямаш? Никакво впечатление в началото? В началото си говорихме само. Те, принципно, любовта и чувствата на мъжа на един по-друг етап се появяват. На жената, примерно, тя може да разпознае, но мъжа малко. Ние си знаем, че общо ми си говорихме. А вие, ако сте били подпинали в този момент? Аз бях и в друго място. Всъщност нямаше да имам тази дискотека, щях да ходим в друга дискотека, обаче така случиха обстоятелства, че аз трябваше да съм там с ни приятели, които, те стърнаха и оставиха сам накрая. Аз викам, аз оставам тук до края. И така отидах при нейните приятелки на Нина. Да, и останахте заедно. И останахте заедно накрая. Да. Точно така. И така стартира. Като 1-2 месеца почти не се виждахме, реално аз му се обадих веднъж, да го покани да излезе някъде. Тоест ти направи първата крачка. Той ме питаше дали няма да излизаме с момичета. Но непрекъснато ме питаше, няма да излизаме с момичета. Общо, смисъл, забавляваме заедно. Че той си харесал някого друго от момичетата. Че не няма да излизаме скоро, нали? Ти разбра, че това е мъжът ти. Първият момент, който го видя. В първият момент... Усети ли нещо? Да, може би още веднага при запознанството ми много така ми привлече вниманието и за това реших, че трябва да продължа контакта и да се виждаме, да се видим. Да. Като той ми пише, първите съобщения, които той ми изпрати, бяха от сорта, няма да излизаме с момичета. Кои момичета? Аз мислех, че някой друго момиче, за да разбера коя всъщност си е харесал. Дали мен или другите момичета, може и някой другите да си е харесал, нямам представа. Но в крайна сметка така се случи. И започнахте на шега цялата ви връзка. И кога, на кой момент Боби реши, че да й предложиш брак? На кой месец това стана? Как го реши изобщо? Как решаваш такава стъпка да предприемеш да предложиш брак? Заедно го реших. Заедно, да. Заедно го реших? Да, заедно. Вие сте много прагматични. Какво ще мислите? Аз знам, че сте много бизнес ориентирани. Плюсовете и минусите. Да, обсъдихме ги тези работи. Да. Тя предложи на дата, аз викам майя до следващата година, примерно 2019 да е. И тя не искам да по-рано 2018 и тя даде зор повече. Да, защото ако беше само за 2019, можеш да изобщо не се да не стигне до бързо да го хванеш. Слушай, сега аз казах 19.9.2019. Тя каза 18.2018. И сега ще ми се го направи, тя не искам да по-рано и иначе ще загуби цялата века, ще замине по дяволите. Да, ако ще случва нещо да е сега. Веднага. Добре, го решила, да. Бяхме направо в Имаш предати, всъщност. Добре, кой плати церемонията, сватбата, едно нещо събитие, което е много скъпо. Винаги семействата събират, разделихте ли си това? Това или мъжа пое само, или как разделихте ли? Разделихме си. Да, разделихме сватбата, като сватбата беше така трамплин, с който искаме да изкараме много пари. А ти, Нинче, тогава какво работеше по това време? Аз работих в един хотел, голям верига. Да, аз знам, да. А ти какво работеше по това време? Аз занимах с автомобили от Холандия. Тоест горе-долу същото, с което и преди и в момента. Не, аз занимавам с... Да, трансферите си, това е ясно. От тогава внасях автомобили. Само автомобили се занимава. Така. И реално като младо семейство решихте да съберете пари в пликчета, да може да ви подпомогнат. Да няма подаръци, да е само пари. Така, каква беше сумата, ако мога да кажа? По това време парите не са много, нали? То в други времена. Цифра сума беше, но не беше много. Но не беше кой знае колко голямо, не оправда очакванията. Не оправда. Ама и можа ли да избие сватбата? Да, изби сватбата. Поне това не е малко все пак. Изби сватбата и си взехме първи автомобил, да. Семейна сватба. То е семейен общ автомобил. Да. Който аз виждала ли съм на тази кола? Да. Тази, по-старата. Първичната
предишната, да. Първата ви Първата ескорса. да. Първата ви Тя се пак взехте е- с тези пари. Която пак стартира бизнеса с трансферите Пак стана известна и тя, да. Да, а как решихте да станете известни? Защото, нали, вие сте били една двойка, която всеки си е известен в Да. неговия кръг, в неговия си кръг. На необичайно така, Ама аз не ви нетипично. вярвам, аз за мен сте направили стратегия Не, бизнес план. бе. Аз Няма знам, че как. постоянно всичко Няма. искате да ви... Няма. Не, съвсем Просто случайно. мога да кажа аз как станахме. Айде, какво е? Да. Бяхме на Филип Лейн колата, в Ролс Ройса, който е А Фантом как? Добре, 2019 това го година. помня, ма ти как се качи в колата на Филип Лен тогава, по това време? Бяхме се запознали в Туига с него. Така. И следващия ден бяхме в смисъл, пак засегахме в Монако, в един ресторант, който Ма е ви до тогава не Туига. бяхте много близки още, после станахте много близки вече с гостувания работи. Помоля го да, Да. защото мисля да купувам също кой, да купувам също. А вие Да. така се запознавате всъщност. Или да, по-сериозно. Защото това беше първата ви година в Монако, нали така? Да, Още в първата началото. ни. 2018. Точно Още в първата ни. началото. Първа. Да. Така, и аз влизам вече в колата и почвам да сам тук с вичките, тук са така, към Нина Виса, тук тази, Да. която седем отгоре. Реално тогава в България нямаше такива коли. Няма. Първо, Не, да. сега през... Той нямаше. нямаше никъде Да, такива беше коли. нов Тя модел. беше Да. Фантома беше топа Да. на Да. Ролс Ройса. И реално Да. ние сме тук и ти кажеш, Апили, ние сме тук през това беше клипа, нали така? Фантом, Да, да, ние точно сме така. тук Ролс с Ройс, различните. всички е такива. Да, и защо според вас го разпространиха? Аз сега вече малко Ами, не не помня знам. какво беше тогава. Точно Казах, е защо го това, разпространиха? Реално една двойка, която си говори някакви неща, може да не било на шега. Да. Точно го направихме на шега на Да, там това етап. шега, Почваме да се лигаем вътре в Да, колата. ама всъщност. те не го възприеха начин на шега хората. Така. Да, Да. точно така. Те го Те възприеха са на различни, сериозно да. се едно. Казвам, Ние го сега те са купуваме. много тъпи, не, те Да. си мислеха, И не. те са глупави, че не са виждали звезди. Да. А то повечето в България, те дори Те няма, никой те не- карат Няма кой какаруците. никакви Да, Ролс абсолютно. Ройс, чакай малко. Сега ти карат каруците, още Не виждам знаеме. конете по кварталите на София, то няма значение. Нали? Нали? Тоест, качихте за тази кола, направих този клип, качвате го в историето. Да, на сторите, Да, на и на клипчета, пост- и на пост. Да, постове. ама как те, на изобщо постове. как медиите, как, или те, как така почнаха да го Ами те разпространяват? теглят, не знам, някой Качил. го е В качил групи, в някакви мемели, групи, там някакви да. такива групи. Мемета, И да. оттам Всички. взимат, всички медии гръмнаха, смисъл от първото. И медиите, така ли? И Да. медиите. Не само Списания, социалните. вестници. Вие сте предизвикали Списания, огромен вестници, интерес, да, не? Просто пишат да, си статии, спомням, че- списания, вестници, А ние преди това се познаваме с вас, нали така? Да. От С- 2017, да. И вие тогава още реално, когато се запознахме, не бяхте пиле, още така Да, Не пиле. бяхме ние били бяхме, да. съдмени. А, добре, аз мен като се запознахте, аз... Вече бяха известни. Вече- Да, Вече бяхме. бяхме, бяха, да. бяха, да. Бяхме. Ние много Тогава години се се запознахме. познаваме, Да. колко Да. 10 години вече се Да. познаваме. Толкова станаха, да. И да. 10 години, да. Май 10 години. Толкова, да. Да, аз честно ви казвам, защото нали сте ми близки, изобщо Да. не помня как сте станали. Просто знам, че един ден вече станах. И това Така, е с този част. клип, да. Така, и по-нататък видях, че цялата тази стратегия върви. То това нещо върви Реално, интересно. ние го продължихме това нещо. Да. Видяхме, че върви. Видях, че Дай сега- върви. Да, да ги И почнем кой здраво. беше втория клип? Втория клип вече почнаха провокации срещу хейтерите, почнаха провокациите. Да. От фестивала в Кан. Тогава, нали, тук всички Ще ги са съдим звезди, етики работи. да. Не, това май беше по-нататък. По-нататък, По-нататък беше. да. Ми, Ами Втория с това с фестивал в Кан беше, да, Как фестивал всички са беше. облечени, и Лео ние сме Ди на Каприо, лукса, и ние сме на точно галерията, това, да. като А кога всички беше актьори. момента, който разбрахте, че сте известни? Защото едно е по някакви тогава медии. да е, Кога? след Ние в Rolls кой Royce. момент разбрахте, След ние сме Rolls Royce. звезди? Ние сме наистина известни. Да. Да, след Ами Rolls Royce. 2019 лятото се бяхме подправили за кратко и тук полиците започнаха да, особено в Пловдив, да ни снимат страшно много от цяла България, не само в Пловдив, да ни спират, да искат автографии. И ми стана много странно и е много интересно как така всеки иска да снима Как с ви нас. дойде това нещо? Как ви Ами в дойде? началото стресиращо, нали, малко странно, обаче пък и интересно, викам как така всеки се снима По-скоро с тебе. интересно. Интересно, да. Да, нещо ново. Интересно, нещо и много, хареса. И да, към ни да, хареса. да ги Да. почнем и Макар сега. че трябваше още тогава, ние малко по-късно се осъзнахме, защото реално после ни покани Карбовски по това време в неговото предаване имаше, Втори план. нали, втори план, но ние... Имахте ли там участие? Имахме, Да, да, да. имахме. Аз там сам между участие. другото не се сещам. Да, да. Има даже две части, Долче Вита. Две Първа части част, го втора. направихме, то са много дълго. Да, Там е много много- интересно с Много това. интересно, да. Супер, аз ще си го пусна после, защото и аз не съм го Да. Да, аз знам участието и много запомням, що смени жената. Да. Реално там, за И мен оттам станахте също, вече да. като утвърдени. Да. Точно така. Нали, там се Да, защото е утвърдихте. реалити. Да. Нали, това Да. все пак е вид А и реалити. вие сте и семейство, нали? Да. Тоест, славата, има нещо при славата, между другото, което хората, които не са известни, отначало идва много тежко. Примерно идва много хейт изведнъж. От Много, хейтери. да. Когато От хейта. имаш, нали, когато си популярен от началото, аз винаги казвам, че
Дали, има един момент на хейт, не при всеки е така, защото зависи какво си известен, има един Така момент е. на хейт, който ако го преодолееш и вече никой не може да те бутне, Да. оттам нататък може да се справиш с много всичко, неща. да. Всичко, И да. тогава не ти тежи славата, но Да. много тежи, ако не го минеш този етап на хейт. Аз, примерно, до днешен ден никога не чета нито един коментар за себе си, изобщо не се, ма никой не ме интересува. Не по-добре, да. Никой не мога И ме аз- бутне, аз аз ги толкова съм чета била и ги мразна. крия после. Няма да Да. забравя, ви, когато ми звъняхте по телефона, ме норчето така пишат, слушай, бе, аз съм била най-мразният човек в България, викам, Да. спокойно, бе, това ще мине, няма Нали? проблем. Мене с киселина иска да ме заливат преди време. Има всякакви заплахи. Вършен в България. Да. Съм такива неща. Добре, значи, нека да така, славата реално на вас ви беше интересна. На кого му се отрази, как мислите индивидуално? По да се вземе на сериозно славата. Кажете един за друг. Как мислите? На Аз кого? мисля, че Борислав повече се вживява в Аз ролята, той съм продължава. по- Той обича хейт. Виж, аз съм най-добре клуб може да го викам аз най-добре. И до ден Той има днешен легена, Много да, го правя. манекена. Аз го правя, да. Специално даже и получава и обаждания, Аз го звънят му само да го питат манекен как си. Така ли? Да, някои идея за бизнес, всеки неща О, той посредно ми говори, за... това е такива. А ти Посредно иначе сме- даваш ли му така малко да даваш реверанс назад, да му даваш О, полезна изява? давам му. Правиш ли го? Особено тази година му дадох цялото поле. Тази Да, година тази година те малко малко беше по-встрани. Така. Защо? Защото отделих малко беше повече лишено. внимание на моите си неща, защото аз обичам си моята работа, това, с което се занимавам. И малко ми беше too much. Повече издошло, да. Да, Беше за на работата. на работата И бях виж, отдана, ако кажа, починах и си. само славата. Той не се умаря. Аз нямам, преда няма. И на Имам, фестивала сме имам, първи. да. С тебе сме първи. Имам три бизнеса и четири бизнеса сега, да. И отделно, да, инфлуенсър, да. Ама, Точно така. добре, Нинче, ти измори ли се от известността? Ами аз се изморих до такава степен, че много хейт се изливаше, като се отдръгнах малко, вече беше насочен този хейт само към него, което за мен ме успокои, Да. защото моят профил е чист, няма лоши коментари, никой, защото не се показва Ние толкова пишеха. често. А, добре, а на теб до ден днешен не ти влияе хейта? Не, вече не се дава, аз свикнах. Нали, премина през този период, в който ти е било гадно? Преминах нали? през този период, доста отдавна, но просто му дадох тази година поне да изява на Борислав. Да. Много добре Той добре се справя, да. Аз съм добре, ама дай друго година, поне да си пак екип. Ти година вече Да. аз влизам в играта. Боби, Там това става, клипче, това клипче, което го направихме от филмовия фестивал с теб, гръмна. Стана много яко, между другото, хареса ти, нали? Какъв клип направихте? Двамата Двамата, от колата. Да. Ама какво правите там? Ами клипче си направихме с Боби, Двамата, като да. бяхме на Да, фестивала. Цяла България гръмна. Ами Да. те сега, нали, аз доколкото съм запозната, вие значи, използвате също вашата популярност Така. с цел и работа. Абсолютно. Бизнес, да. Вие в моят бизнес момента свързан реално с... поздравите, които ги отправяте, Точно така. аз значи няма да забравя преди няколко месеца, когато преди да заминат преди лятото, Монако, да. спряхме с Боби колата в центъра на Така София. беше. Един много момче мина и каза, може ли да се снимаме? Боби се замисли, реално отговори, съжалявам в момента, нали, те бяха ни сложили скоби на колите, това беше Да, сюжета. и И момчето каза, кажи ми колко да ти платя, за да се снимаме. Той отказа парите реално тогава. Аз отказах парите, да, да. той отказа Така беше. парите, Аз наистина е отказах. така. Да. А което и мен ме изуни. Много Не, аз бях чудесно. в... Бях хора, защото... Да. в смисъл, Да, тази но футбол малко беше- имам предвид, че колко? това е, нали, в чужбина, примерно, нека да кажем, аз, примерно, ето хората знаят, че аз платих една много солидна сума за meet and greet среща с Дженифър Лопес. Да, ние го знаем. Да, т.е. че има тази практика в чужбина да се плаща за снимки. Вие в момента го правите по-насочено към тия поздравите, луксозните поздрави. Да. Много хора ли си поръчват? Добре. Постоянно, за само си въобще поръчват. взимате даже от твоята камера, от твоя ефир да признаем всички. Предстоят коледни, новогодишни празници, има и дни. Очакваме ви, да. Очакваме ви. Вие Поръчате сте. много инкогнито поздравчета, не се правят така. Дайте Дайте по-смело. разбирам, че има любовници, любовни истории, но нека да са по-различни нещата. Да, така, Има абсолютно. много хубави идеи, Права е. креативни сте, измислили текстове. които- Добре, кажете каква е тук, може да кажем колко искате за луксозен поздрав. Да, 100 и 200. 100 и 200. Добре. 100 Не лева, са ако е не само е скъпо, символични са. Да, съвсем прилична цена, да. Прилична, да. Да, прилична цена. Пращат, Да. хората си поръчват, поздравяват се. Било инкогнито, било публично, като ги даваме в Инстаграм, така че поръчвайте. Да, ако искате да се популяризирате бизнеса, Също Вече да ви правим върна. реклами. Това е реклама, Точно, да. точно Да. е правилно. Слушайте,
правим това други бизнес рекламите, който е. Да. И вече основният ми е с трансферите. Трансферите. Повечето знаят. Добре, я да питаме сега за другия ви бизнес, трансферите. Я ми кажи, ти постоянно си движение, лудница Ти ти, знаеш какво е, да. по полятото ти е страстна Да, лудница. абсолютно натоварено, постоянно Да. се движение, отделно трансфери. Кажи ми, кои са Да. известните, такива, може да кажем някакви много известни хора, които си карал, някакви, които българи говорим, защото това е българска аудитория. Точно това ще я да го питам Да, аз, да. българите. Ами то е хубаво да кажем, ама не е много хубаво за самите. Има ли някакви баровци като Има, да. бизнесмени? Много, Да, много. много. А от Много. този underground има ли? Особено Има и лятото, от да. underground, има. Няма да кажем, няма да казвам. А с любовниците си идват или с съпругите идват? Някои с любовници, някои с съпругите. Зависимо от период. Те са периоди. Добре, кой дава според вас повече пари? Баровеца или нормалният човек, който просто иска да почерпи? Как ги виждате? Има ли стиснатост при бизнесмените или как? Някакъв път Борът се дава наистина хубаво. Да. Някакъв път тези, които за първи път идват, само и само с нас, Да. да остават малко повече, за да направят един клип с нас или нещо като поздрав, който пак се заплаща, както ти знаеш, нали, всеки поздрав се заплаща едновременно с трансфера. Да. На Нина трябва да стои с касови апарат. Да. И така, Аз касови апарат. в джоба винаги имам дигитален код. Така ли? И фактури, да. Добре, от Underground разбрахме, че има и от Underground. От High Life има ли? Българи. Че извинявай малко, Ника. Е, Първо, аз съм пример. първата. Ясни. Да. Въпросът е, че... Аз съм най-редовната, то няма Така е, по-редовна от най-редовна мене. е. Гледаме, че Всяка има... година, да, понякога. Между другото, не знам дали хората, дали вие го Винаги забелязвате, ще бъде. но аз забелязвам едно нещо. Когато аз ходих в Френската ривиера, когато не беше толкова популярна, да изключи Монте Карло. Кан не беше много популярен. Никой почти не ходи. Кан не беше, наистина. Кан и Ница не бяха. Ница е малко по-туристическо. Кан не беше много популярен. В момента аз реално виждам всеки втори българин е там. Всяко лято. От 2 години. Смятате ли, че вие, аз, път моделските се от към жените, вие от други хора, така привлякахме се едно като туристическа дестинация. Абсолютно. Ние всъщност популяризирахме Френската ривиера. Ми да почнат да ни Аз, плащат. ти, Нина, тримата популяризирахме цялата ривиера. Да, ми да И оттам почнат. нататък цяла България да изсипва. Дори това за мен е добре, защото аз получавам дивиденти Да. повече заради трансферите. Но Такса туризъм. Това са посещения. Да. Случай да трябва още летището да Много че нещо трябва да се замислим. Да, аз имам една много Съвместен интересна. бизнес. Аз знам, че вие сте, Да. значи, както аз искам да обясня Да. нещо на зрителите. Много хора наистина ви подценяват, много хора ви сметат за глупави, обаче искам да кажа нещо, че така се от най-малкото нещо да се измисли идея и да се разработи нещо, което не всеки умее. Нина в момента, последния път, като се видяхме с една възрастна дамата, видях и викам каква е тази лепка, която ти се разхожда с тебе. И ти ми каза, това е моя ученичка. Да. Така бе. Тоест ти вече си Тя учителка. е учителка. Тя е ментор. Аз съм ментор. Да, тя взима, нали, Знаеш ли заложки. как? Нина е направи преподавателка. курс. Не, Да, така, по ако инфлуенсър. си имаме Наталия По инфлуенсър. Кобилкина, Тя има френски така, Нина е френски учител Учител, и да. инфлуенсър, тя показва луксозния начин на живот. Това за първи път го Тя чувам. учи. Това е ново нещо, нали? От миналата година. И Да. плаща се с радост. И аз се питах Да. Нинчето, така бе, Нина, кой ги плаща, кой иска да... Как да имаме луксозен начин на живот? И една възрастна дама, която примерно мъже е богатаща, Точно вече така. над 60-те години, но една много накипрана така. И тя се мъкне като Нина след всякъде. И аз се питам, каква е тази жена? И тя казва, това е моят ученик. Вика, тя си дава парите, за да бъде инфлуенсър. Да, абсолютно. И аз си И казвам. Нина не е ментор. Аз образувам така, да. И тя идва, да, последния път даже в Негреско, за много година на общи дете Марта на посрещани, бил в Негреско, пихме кафенци и там. Ама да й кажеш на тази луксозната жена, че когато идват сметките, трябва да си ги плаща. Нали? Така. Това не си я научила, нали? Тук мога малко и аз да се Обаче пък включа. тя пък плаща на нея Да, за плащаме за курса, за обучение. Добре, каква е цената, която им вземаш на твоите ученички там в Монако? По 100 евро на час. Не. 100 евро на час. Мисля, че символично си. Да. Там. Прилична За там е е цената, добре, да. абсолютно. Да. Като казахме там и като казахме парични единици, искам да я питам един въпрос, който в момента много интересува всички Добре. българи. Това е за еврото, на влизането в евро. Знаете, от другия месец и половина, България влиза в еврозоната. Това е голям стрес за българина. Вие работите с Виждаме тази това нещо. валута. Вие работите с валутата. Кажи ми, какво е мнението ви индивидуално, питам всеки от вас, какво е мнението ви за еврото, как мислите вие, защото живеете и тук, и там, т.е.
Как мислите да разпределите финансите си и какво мислите за навлизането? За ли сте, против ли сте? Ние като цяло нашите пари са само в евро, в смисъл от 2018 година. Български пари почти нямаме. Българска фирма имате ли? Българска фирма? Не. Няма. Не, нямаме Да. фирма. Какво мислиш за всички хора, които в момента се притесняват, други пък са против? Те Ти как си всички за, хора против? в момента им пишат съобщения и ще можеш да намериш работа в чужбина. Виждат ни Те са постоянно. в стрес в момента, така че нещо трябва да се направи. Не знам, тази държава нещо не върви на добре. Окей, защото Това не е хубаво да се Ти, Нинче, много е какво рано. мислиш? Много е рано Аз според мисля, мен. че Рано не е. се отрази добре на влизането на България в евровалутата, защото Еврозона. реално реално българите не са свикнали, ще има един шок първоначален. Сигурно. Всичко ще поскъпне двойно. Целта е да се сравнят цените, които са тук, При нас. в чужбина Както на знам, Запада, спомена, Франция, е- Германия, Испания, големите държави, както при нас. И реално, между другото, аз както гледам цените по магазините, хранителните най-вече, стоки са почти колкото нашите във Франция. Даже някои ги минават. Даже Стандарта на Даже ги България минават. много висок. Да. Ето зависи къде пазара иска да се храни, що винаги е така. Да. Има и така, има и така, има и високо, има и Супермаркетите, да нисък. кажем, че големите вериги супермаркети, известните, са горе-долу почти като във Франция, даже Франция няколко пъти са Добре, по някакъв начин ще наруши ли баланса във вашите финанси? Имате тук някакъв, имате Абсолютно по имот, никакъв начин. апартамент, Не, имате... няма да. апартамент, За нас коли, ние живеем изцяло в чужбина. Да. Ние сме тук за месец-два на почивка и за И да се оправим някои да неща, се видим с всичко теб, данъци, такси. да оправим там на колите. Значи да разбирам, че вие сте против на влизането на еврото, така ли? Аз да, специално, защото Не е хубаво. цяла България ще бъде в шок в началото и не сме още готови. На първи, ние реално на нова Ние реално година, сме заедно. така, ние много сме сме заедно. заедно, В но Монако. в 00 часа, Така. след полунощ, всеки един българин може да отиде до банкомата и вече ще получи В евро. в евровалутата си. евровалута, което няма да е приятно за тях. Изобщо за мен също Нали? няма да е приятно. Ето, да. Ще стане голяма инфлация, Да. всичко ще поскъпи, Най-вече инфлация ще стане. хората ще обеднеят много зле. Ще стане още по-страшно, да. Ние още когато нали ходих, още... Мога аз да кажа. А нямате да смятате, че ще го лесни по някакъв начин това превалутиране? Аз в момента постоянно като съм в чужбина, Не. от една страна има, винаги има една страна, винаги има нещо позитиви и негативи. Нали, това постоянно превалутиране. Но другото, което е, нали, България работи с много международни пазари, примерно за бизнесите, според мен, може би ще е по-добре. Тъй като прехвърлянето от сметка на сметка, нали, това превалутиране и таксите, това вече няма да го имаше. Тоест, разбираш ли, има някакви позитиви. Това може би ще е плюс, обаче пък за другите неща, ще сигурност нагоре, ще гледат да се завърнат с Ами, то не, нали, тези в има... Европейския съюз, които Си има са в органи, Германия, които в началото ще следят. Ще видим. Ще следят. До определен Всеки трябва да Стрикно, в до началото, определен етап нали? ще следят, да. Но ще има инфлация. Но пък имам и такива познати, които примерно предлагат услуги, като фризьорски услуги, като козметични, Така. които ги питам как ще се променят. И те ми казват, ако в момента 60 лева. вземам 100 лева за една услуга козметична, вече ще ти вземам 100 евро. Ето, Ето, ужас. ето Факт. това е Значи отговора, да, 100% инфлация, 100%. Но това е частния бизнес. Нали? Това става въпрос за частния бизнес. То много хора са частни бизнес вече. Да, то държавния- държавата почти липсва. Никой не. Добре, сега къде живеете, когато сте в България? В Пловдив ли сте? Пловдив ли си, да, Пловдив цяло. Имате ли някакви предложения за някаква работа в България? Аз не, и тя няма. Но вие не искате и да се връщате, доколкото Абсолютно, знам. да. Говорили сме на Да. тази тема с тебе, Така, Боби, и с така. тебе, Нинка. Да. Знаете, да. Да. Добре, не знам дали ничето иска да говоря за тая тема. Скоро искате да се видите с наследник. Ами да, Да, бе, Боже, да, дай Дай Боже. Боже стане. Правим Правим опити. всичко по въпроса. Всичко По въпроса. Дай Боже да зарадваме нашата аудитория. Още не. И за имена мислили ли сте? Да. Да. Какво искате? Ако може да си пожелаете, нали? Детето не се избира, какво може? Аз Какво... съм, че тя е момичето, ясно. Да. Кой ще го гледа повече според вас? Кой повече, нали? Определен майката, но Който има повече време. Който има повече време. ще разпределяте задълженията. Да, Най-добре близнаци. Много ще им дойде Много на ще първо, да, много ще им много, дойде. много. Едното за другия. Да, нека да става на първо. Добре, кажи ми, Нинче, на Да. какво искаш да научиш детето си? Ами най-вече да бъде добър човек. Да. Да бъде хуманен. Това е най-вече. Момче, момиче, няма значение, но важно е добри
всичко във Франция Да все слушай. още дават така по комунистическо време, нали, си ги учат децата, как ги възпитават абсолютно, наистина да е добро на ценности, като Да, добродетели, да Боби ще го помага. научи ли да бъде топ газар? Ще му купува ли Естествено. малки филипенчета? Задължително, оттам се как? почва. Оттам се почва. Ще му купува ли от тези малките Да, коли, да, дето да. са... Точно бутиците така, да. в Малките Монте-Карло. Спортните, да. Да. То ще е много сладко. Те малко Боби. газарче. Да. Добре, аз имам Газарка. един въпрос, защото то е ясно, че вие няма да се разделите, дори да имате моменти на раздели, както всяка една няма ли? двойка. Това е ясно, че вие укрепвате връзката. Ма как се справяте с ревността? Защото сте имали през живота си етап на прекъсване, както всяка една двойка. Как се Няма справите ли с такъв голям ревността? етап? То беше за кратко, Беше да. за Да. седмица само. Да, как се Да. справихте Една през този седмица. етап? Притеснихте ли се, че другия човек ще отиде при друг? Никакви особено се чували. Значи Реално не сега се разделяли ще... изобщо. Да. Да, бързото, като се прибираш в България, аз му правих резервации, нали, по държавата. Така че ще Където- каква раздяла е? То не е, да. Това не е раздяла. Просто леко, нали? Да, има ги тези А моменти. Да. според вас, за какво може най-много да се скарате? Мисля, ако има нещо в живота, за което може най-много да се скарате, какво би било то? Много интересен въпрос. Не знам. Според вас, какво Задръгнявам мислите? се, кажа. Ама не, ако нещо наистина разруши вече тотално, но какво може би било Хармония, един? да. Какво изневяра ли, предателство ли, кое? Изневяра Или няма. пък ревност от страна на единия. Не. Не се ревнувате. По-малко си имам си доверие, да, някакси. Имате си доверие и знаете, че другия няма да погледне Да, няма встрани. къде да ходи и какво да прави, защото сме постоянно заедно, а и на ривиерата разстоянията са кратки, всичко отиваш до център, пътя най-далечно до център. Най-далечното разстояние, да. Не, няма. Няма. Добре, много хора се питат дали реално всичко това, вашия образ е фалшив, дали се преструвате, дали това сте вие, нали какво мислите за хората, които мислят това нещо? Ами, дали Кое- се кое- кое да е фалшиво? Дали вашия образ, вашето поведение, Значи, нещата, образът които всеки говорите. трябва с Да, актьорски са фалшиви, актьорски, да. Там играем. Там си Много се добре. актьори вече. Какво е слави? Да. Да, Е, Да, много то сте го готини. кара, да. Ние ще играем, И се вече за толкова за. Да. Да. И са нормални, да. Да, аз мога да го потвърдя. Вие в ежедневието не сте... Не сме нормални, не сме Да. някакви. Да. Сега аз Не са легални, не са пред правилни. който и да такова, аз смятам, нали, специално не, че съм жена за Нина, смятам, че е много интелигентен човек. Тя наистина се справя много добре с езиците. Така да кажем, че тя е много добре френска гимназия. Аз много се впечатлявам на хора, които говорят просто езици. Тъй като аз говоря английски език и наистина някои хора ми се отдава. Нали? На мен не съм човека, който се отдава много по езици. Нали, разбирам много езици, но се отпусна да говоря, нали, нормален, на високо ниво, единствено английски, нали, мога да говоря. Да. И се впечатлявам на хората, които говорят други езици. Нали, Нина, примерно, френски е доста труден език, нали, и се впечатлявам, че го говори толкова високо ниво и е оправна и така много оправна. Да, и много сладко го говориш, кокетно, много приятно звучи. Да, страхотно. Аз съм я чувала също как говори на френски. Добре, тежък ли е живота на Френската ривиера? Не, лек е. За нас- Значи там няма проблеми. И как ще Лебедо, как се лебедо, идва лебедо, да сме в мирна криза? Как? Защото нощ ти сменяш Ти държавата. не живееш там. Ти не живееш там. Ти не Ти само трябва за да останеш забавление на туризъм. за Защо? кратко, например. Знаеш. Да, и е половин много месец тежко. Ами, Кое защото е всяка Отношението вечер- на хората, Да, на сервитьорите. Ако ти си чужденка, нали, как те възприемат, нали? Нека да разкажем онази история, Да, където кажи. аз с момичето, с което бях, Да. тя беше останал ключа в нея, не можах да вляза в апартамента Да, си на спомням си, булевард да. Коразет Да. и полицията дойде и каза, ти не можеш да стоиш посред нощта. Не може, да. така е, Пред вратата. така е, нямаш право. Да, нямаш И казаха, право. ако вие не влезете във вашия апартамент Трябва да ви- след 5 минути, ние Така е. трябва да ви арестуваме Да, по да, закон. Да, по закон. Да. Тоест аз дори нямам право, човек си забравил ключа. Да. Тоест той няма право и 5 минути да остане след определен час, което е много странно. Ами такива са незаконните неща. Странни Няма закони такива, има. да. Мене няма да забравим историята, която знаете, отидох на фризьора и искаха да ми извикат полиция на фризьора. Защото не си платила ли? Как не съм платила, защото му казах, че не си харесвам косата. Ами да. Еми, Той... Каза, че ще ми извика полиция, не съм се мислила за нещо повече. Да, Знаете, имате- по време на фестивала охраните на звездите как бутат, как се такова, те не ги интересува жена, мъж. Защо не? Много арогантно поведение от французи. Ами, такива Всяка са. година, нека Такива да са. кажем, че нали, много хора отиват в хотела, отиват в от заведение. Така, ние ходим там. Но ако се застоиш повече време, аз вече всяка година съм там 10 години. Нали? Да, почва да Така, гонят. и аз виждам малко повече от нормалния турист. Нали? Да. Защото вие съвсем виждате. Да. Но и познаеш каква борба е с тези хора с това отношение да се разбереш.
Там отивам с настаняване на хотел, платила съм си 5-звезден хотел, отиваме да се настанявам аз, те не ме И пускат да така влязат. да чакаш, да. Чекираме 4 часа. Да, Не ме 4. пускат дори да се преоблека, не ме пускат дори на басейн. В Сент-Тропе взех Боби на моя басейн, иска да го изгонят, не му пускаха бръки, че аз съм клиент на хотела, на резорта. Как се чакаш ли Боби там? Трябва да чакам, за да можеш... Аз да се проблека, не го не пускат на басейна да влезе. Аз съм сама в стая, платила съм стая за двама и съм просто сама в стая. Да. Мога да поканя някой, Ами такива са им правилата. дори в лобито не може да ме Не може, изчака. да. Просто аз от персонал изключително грозно отношение. Аз съм Особено ако разбера, че Такива са лицемерни са. лицемерни са. И Просто почва едно са мачкане, едно, нали, един вид да покажеш, че те са повече, той ще ти си зависим от тях. Нали, Тоест ти си един турист за тях все едно. Ти колко пари имаш, тогава Ти държава си да местни. Да, но ти също работиш там, Нинче. Точно така. Ти Ами аз също не ти го си зависима възприемам. от това. Да, аз не го възприемам това поведение. Нали, аз никога не съм свършала така. Въпреки техните им правила и неща. Чувстваш ли се понякога потисната от хората? Гадно се чувствам От работодателя си. работодателя, защото, например, ако ти кажеш, не, няма да му даваш стаята му готова и те ти кажеш, не, директорката, която е директрисата на хотела, ти каже, няма да му дадеш карта и да бъдеш, да не му дадеш стаята му готова, ти да ни го пуснеш. Това не го разбирам, нали? И трябва да и се починиш, да й кажеш, нали, че няма да дадеш карта, че не е часа вече за чекин. И трябва да изчака, да го помолиш учтиво, нали? Просто че стаята му виси готова. Това не го Такива работи. А Бобич, с какви проблеми битови се... Да. С какви Знаеш, при проблемите... мен, понеже аз съм си шеф на собствената си фирма, аз обикалям аз с моята кола. Ти пък имаш проблем постоянно с зони, с С паркиране. паркиране, с такива работи, защото това е знаеш кола, всякъде фул макси. Да. И всеки дава зор, Всеки дава по-бързо зор. да си. Да. Най-лошо е, че те са в Рузуци първо не могат да карат, те са мудни и аз постоянно трябва да им правя някакви... Караш ли се по някакъв път така български? Псуваш ли ги? Постоянно. На български На псуваш ли? български, на всякакъв език. Разбират ли нещо? Не. Те разбират, че го играе. Ти френския научи ли го? Да, справям се. Изречения, вече изречения. Прави. Значи Преди трябва да само научиш думички. някаква фраза да ги псуваш на френски. Да. А могат ли да те арестуват полицията, ако ги напсуваш на френски? Ние не сме пробвали. На полицай. Не на полицай, но някакъв... Ма ти не беше ли с нас в колата, когато там нещо ставаше миналата година? Помниш ли, Боби? Нещо Да. стана, някой те Ние един отраскали? път блъснахме колата. Ударихме колата. Така ли? Бяхме заедно Ударихме тогава. лекичко. Ти не Четиримата помниш бяхме. на един завой? На един Да, завой. Ударихме преди в дискотеката. колата, като Преди ходихме да дискотеката, хапваме след да. дискотека. Как си забравил? Два пъти ти щупих телефона, ти забравяш. Аз всяка година, когато отида... Аз лоши работи не спомням, като цяло, да. Всяка година, когато отида на френската ривиера, Бях Бог ми забрал дава почти. телефона, аз Като го за чупя. колата, да. Да. Как става? Всеки път Тия трябва работи нови има, да. телефони да Да, купувам. да, Да, да. писна. Или ви Вече Моля има да махни с телефона. протекторе. Пари Да, няма да. с телефон. Да. Беше много забавно тогава. Да. И също Боби се беше ядосал много аз. Много, Да, много, да. много. Така, сега искаме да ви изиграем една игра. Добре. Така, ще сте много интересни и сме ви подготвили. Тук не знам дали сте ги виждали. Така, Момент само. добре. Това са едни табелки. Да. Само момент. Боби, би ли ми подал ето това разбира тук се. отдолу, че падна с да. такова. Подготвили сме едни табелки, които са за аз, т.е. Да. ти, Да, да. а другия е тя, Нина, Да. другото И той. е той. Тоест, Да. според въпроса, дали може да отговаряте само с аз и той, Да. трябва да насочвате Към. и Камерата. така, Камерата. и реално да отговаряте. И да видим дали сте идеалната двойка на България, дали сте един за друг. Добре. Добре. Да пробваме. Хайде. Всяка въпрос. Не само, че Така, Да. камерата е... Да. кой обича повече лукса от двамата? Кой е по-ревнивия от двамата? Кой е по-суетен? По-суетен. Кой харчи повече? Тук с две ръце. С две табелки, ако има. Кой определя семейния бюджет? Кой командва вкъщи? Кой обича повече? То така ще кажете И вие. кой е по-умен? Кой ще стане по-добър родител?
Да. Кой е по-стиснат? Аз съм по-пестеливия. Браво! По повечето въпроси бяхте единодушни. Да, Нали? имаше някакви нормално. разминавания. Имаше Две ли някакви имаш разминавания, да, имаше някакви Да. разминавания, Видях. но важното е, че дори и с две вие минавате Две, да. и за мен сте една от най-добрите двойки. Знам, че ще се задържите заедно. Кажете ми сега за настоящите си планове. Какво мислите? Сега сте в България, ще постоите 1-2 месеца. Да, за кратко, знаеш, да. за кратко съм тук. Така, До отворени нова ли година. сте сега на предложения от телевизиите? Звънят ли ви в момента телевизиите? Не, до сега не звънят. Телевизия специално не, но от подкасти, от Да. реклами. За реклами получаваме за по-скоро. също. Може би Да. ще ходим за реклами. Така че за реклами. Защо не се реклами, запишете на кастинг за новия Big Brother? Ами не, за Big Brother няма как. За Big Brother. За Big Brother, аз Да. това Чакаме покана. Дитус Поморар за да участваме в колкото Вибрада. отговаря Защото ние сме на нас. не сме... Да. Точно това ще я да кажа, Нора. Как би... С хонорар би- не да. са същата. Ето, тя знае. И то с Да. хонорар, Разбира се. който Нали? отговаря. Ами. За И то те двама трябва да ви човека. поканят. Нали? Да. Те трябва... А не вие А не да ние. ходите на кастинг. Да, Да, аз имам да, един да, въпрос, да. тъй като от Така, много Марфия. хора, които така съм била гостувала, всичките много искат да ви поканят, но казват, че нямат бюджета да си ви позволят. Така е, искаме хонорари. Смятате ли, че Да. хонорара, който искате е доста висок за българския стандарт? Ние живеем на... Не смятаме, че е Да, високо. чак толкова високо не, нали, може да си го позволят, но просто явно не им се дава. Е, И това е. за това проценти... Не им се дават. Дали не им се дава? Да, точно така. Не им се Или, дава. или просто Точно нямат така. бюджета да си позволят? Мисля, че не им се дава. Може би не им се дава. Винаги Пък можеш да... няма- Да. Да лавираш, да отрежеш в някаква Точно друга така, да дойка отрежеш от бюджета, или от само някой друг да участник, за да дадеш на да нас. дигнеш рейтинга. Да. Винаги можеш, знаеш. Вие смятате, аз знам Да. вашето самочувствие и такова, Е. да, че вие заслужавате най-много. Най-много, да. Дали? Да. Аз между другото много исках да поканя Луна президент и не съм отменила още тази покана, Така е, по да. принцип, която имам. Да. Тя също ми обяви бюджет. Е, нормално. Ще го помислим това, ако е в рамките на разумното. Да, Да. Защото смятам, по принцип, по интервюта всички знаят, че не се плаща, по подкаст също не се плаща. Плащат се реалити предаванията Да, по националните реалити, телевизии. Да. Нали, но ще го обмислим това. Нека напишете в коментари всички отдолу. Искате Да. ли да видите Луна президент? Интересно Да. ли ще ви бъде? Много ще да бъде интересно с вас с Луна, защото това са образи. Аз също съм от те образи, Той, ти си които ли сме с много нас? интересни Да. за аудиторията. аудиторията. Леко скандални, леко така. Колоритни. Да, Колоритни, Ана Мария да, пък създава най-вече. един такъв по-нежен тонус и привкус. Нали? Трябва да има различни хора и трябва, нали, всички да живееме заедно. Нали, всичко е в плана забавното, нали? Да има забавление, да има смях в времената, в които живееме. Смятам, че има много негативизъм, много престъпност, много България, лоши неща, много негативизъм. И трябва да има нещо забавно, с което да се гледа и да се... Така. Имам един въпрос. Кое според вас е най-излагащото нещо, което сте правили по медиите? Има ли нещо, с което сте се изложили и ви е било срам и сега си кажете, защо го направих това нещо? Аз не си спомням. Да, и аз не си спомням. Нещо да... Нещо, което сте казали някъде? Не сме се излагали. Да, това е хубав въпрос. Смятате ли, че на момент сте се изложили или не? Не. Защото много хора пишат коментари, знаете. Да. Виж, то само се излагате, няма да се скриете някъде, знаеш. Това е Да, коментара на така. всеки, на всеки, Ето, да. на всеки е така. На вас, Той и на нас предполагам, сега нали? това ни чака. Е. Аз не го отричам. Да, да. Да, в Монте Карло и те да се излагат, нали? Има ли момент, Да. в който си признаваш, защото аз примерно пред себе си, моят са моменти, на които, нали, на по-ранна възраст съм си казвала, май съм се изложила, нали, мен ми е забавно, аз не съжалявам, но съм си го осъзнала. И оттам съм си извадила. Има ли такива моменти или вие смятате, че всичко е било на място? Няма такива моменти. Ние не съжалявате. Не съжалявам, съжалявам, не. да. Нямаме такива моменти. Не, там сме го направили и сме Нека някой дойде да се ако излага някой по-малко. се е обидил, нали? Да се пробва. Да, нека Не. Добре, ти, Боби, Няма смяташ шанс ли, просто ти да се Боби, изложиш смяташ в ли, че Да. всички България, които живеят, са пълни Абсолютно, да. повечето, нали, хайде да не Всички казвам са всички. По-скоро със селски менталитет. Селски менталитет, Да, по-скоро менталитет, да. Да. Имаш ли се Браво. на нещо повече? Ти специално имаш ли се? Естествено. Нали, най-големия. Най-големия. Те хора това не го знаят. Ти го казваш, но знаят хората не го знаят. Знаят го, много Как добре знаете го знаят. какво? Искат Знаят кой съвети. са. Искат съвети. Да. На топ газара. Искат най-големия. ли ти съвети? Искат от топ съвети, да как да бъдат топ газар. Добре, Как да какво съм им като тебе? казваш? Като Еми- един човек те пита
как да стана топ Не газар. запиши се за Да, участие. за обучение. За обучение и ще ти кажа за курси, така. Да. Почваш ли в момента обучение? Почвам Как? обучение, да. Само докато съм в България, мисля това да кажа в момента. Почвам обучение, докато съм 2 месеца сме тук. Как да станеш Как да топ станеш газар? топ газар? примерно. Така, имаме новина. Ето, новина. Боби започва курс как да бъдеш Точно топ газар така. и манекен на България. Запишете Не се се ли лично в страхуваш от Инстаграм. конкуренция, че ако дойдат много топ газари, то няма да си топ газара на България? Ами не, Едва ли ще имаме минути. няма да мина, да. Има, Просто има мога да един кажа. момент, То в е който оригиналния. ученика надминава учителя, защото е по-малото поколение. Зависи. Ако се представя добре, но трябва Не, да не зависи, издържат на трябва- световно ниво. Смисъл Трябва да живее на... по малко това. В чужбина, да Превишава как? този на талант собствено място. на супер актьор, примерно и така. Това е ментора на всички топ газари. Нали така ни? Да, той е само един. Ево, Това е Боби така е. Манекена. Ето както Наталия Се. Кобилкина и Даниела Рупецова са в момента правят разни Семинари, да. Ето, Така. Борислав Аз в почвам момента... аз, няма да съм Точно да и той. правя. Добре, може ли да отгаднем Да. на хората, когато се пишат на един семинар при теб, какво ще получат? Ми ще получат... Като знания говорим. Като знания, какви знания можеш да им дадеш? Тоест, защото примерно Даниела нали, проповядва това как да Така. бъдеш женствена, по какъв начин, енергия. нали, да привлечеш мъжа, какви са грешките ти. Нали? Аз много не съм и чела какво предлага. Аз изобщо не е Така, даже не но примерно ти знаеш най-добре какво би научил новите си ученици. И да следват своите нали, цели първо, да самите себе си те. Когато излизат на камера, да си кажат това, което те искат, в смисъл това, което те искат да бъдат. И ще стане. Рано или късно. И да повече трябва да си вярват. Добре, ма това са 2 изречения. Ние имаме семинар 3 часа. Другото е вече... Тайна. Тайна. Другите Не вече са разкриваш. вече. Това е само началото. Другите, Нали? за който си плати, се запише. Точно това. така. Който Колко запише. смятате да е цената на този семинар? Как да бъдеш топ газар? Ами ще има различни пакети. Да. Стандартен, Стандартен. по-нормален, и по-обстоен и VIP. Тоест VIP е на първи ред. Да. Може би ще имате снимки с Да, хората. да, снимки с хората, да. Коктейл. Коктейл също. Може И би освен Кетеринг. аз да дойда и да Ами ми... ще дойдеш, То, да. как да бъдете българска Дженнифър Лопес. Айде Толкова всеки може да прави Правим ли го? семинар. Правим ли го? Толкова всеки Еми, после правим има... го. Ами хайде, ночи, да, ти ето. абсолютно Добре, не най-добре смятате ли, знаеш. че повечето хора ще дойдат за сеира, за клиповете, Ами, за нека снимките? да. Нека за да кой, дойдат, за за каквото каквото искат. искат. Нека да Да, дойдат те, ще го да. Точно популяризират още така. повече. Ще го популяризираш, повече ще го популяризират по начин. И с мен това добре дошъл мен, смисъл. Още повече ще им се дигне Абсолютно. рейтинг. Да. Ани е права. Което е Да. целта. Случая е Да. права Зени, да. Да. Така е. Еми, да. Ще се запишеш, който има желание. Добре, в Инстаграм, значи нали, имаме новина. Боби прави Семинар. семинар на тема как да бъдеш топ Топ газар газар, да. на България. Така. Стартира съвсем скоро, друго ще бъде. И след това ги канят на среща в Монте Карло, на практика да на практика показват. да показваме как се става топ газар, да. Вече на практика. На теория Нинче, в че ще България, вземеш ли на роля в практика, това или това не ставаш Ами, специално ще него? взема, да, ще... Еми, нека да дойде Ще тя. взема участие, Тя ще част А от ти да екипа ми. направиш Част от екипа ти. екипа ми, да. Част от екипа. Аз съм вече част от екипа. Вече си част от екипа. Да, Вече. на топ газар. На топ газар. Значи трябва антураж да има топ Е. газар. Да, Е, той как. Това няма начин. Щом нямаме други хора, Аз съм... Ти ти си Да, топ, екипа. ти си екипа. Нищо, Топ аз смятам, газарката. че това е ролята на една жена да се приспособява да прави компромиси. Аз знам, че ти правиш много меки Да. компромиси към Борислав, нали, защото жената овладява връзката реално. Да. Както една жена предразположи мъжа, такъв е и той. И жената е тази, която води мъжа. Дори той да не знае, тя го води така леко. Ами да, допълваме се. Да. И добре, че ме слуша. Добре, разбрахме за семинара. Какви общи други мечти имате? Искате да почнем с семинар, след това до година дете. Да, Да. и след това покупка на жилище на Френската Френска ривиера и ривиера, по-специално да. в Кан. Добре, как смятате да си купите това жилище? А, Кредит, с Не, какво? не. С лични Лични средства. средства. Без кредит. Добре, хората ще питат къде имате толкова много пари. Ами Ние работим. 3 бизнеса, аз Да. тя работи на Да, хотелски Добре, Да. как успявате с всичко при положение, че стандарта във Франция е изключително скъп? Нали, аз Да, виждам, високи, да. квартирите са Еми, колко да. струва една квартира Колко? горе-долу на 1300 Френската лева. ривиера? 1500, да, през Това не е лятото, много нормално. 1500. Но ако го вземеш дълъг период, Да, за една това година. е. Да, това Ако не е вземеш за много. къс период е Да. 2-3 Това са около евро. 3000 лева, Да. това не са много пари, в Да. България са същите цени. Да, горе-долу. Това говорим за къде, за Ница, за къде? За Кан. И за Кан също може За Кан. много крайните квартали. По-скоро Кан. Да, и реално ще е студио, то не е апартамент.
този студио. Да, колко минимално пари на месец ви трябва да живеете на Френската ривиера, за да имате нормалните условия на живот? Много 10 000 евро. Да. 10 000 евро. Да. Ама има хора, които работят по строежите, работническата класа. Ние сме от тези хора. Да. Сега, има хора, да. Те са малко незадоволявани с не малко. Добре, какво включва 10 000 евро издръжката ви в Френската ривиера, да пребиваваш на Френската Това е ривиера? минималното само. Да, и Ма какво отделно там включва е във висок вашите стандарт. квартира? Това е ясно, храна. Горива, поддръжка на автомобила, Развлечения. развлечения, дискотеки, барове. Дрехите на Боби. Поддръжка, да. Дрехите на Филип Лен са ми само да. част от тези Част от 10 тях. 000. Я като кажем сега Филип Лейн, да поговориме. Всичко започна с Филип Лейн от колата му. От колата му. Първо ти му беше почитател. Той почна първо дискотеката му, после от колата му и после вече се прехвърлихме от тях. Добре, а нека да се върна на това с писмото, където много хора се смяха, щом сте му приятели, защо сте пред дома му, не сте в дома му. Това беше преди години, да кажем, нали? Защото тогава го нямаше и нещо се беше много телефон, нещо се беше вълни, не дигаш телефона. И решим тогава да опишем писмо тогава, къде се намират. Достигна ли това писмо до Филип Да, Лейн? Достигна, Според даже, нас се стигна, да. както Всъщност, виждате, ние имаме... вече сме официално от тях. Вече Всеки сме път на официално, всяко да. Сега сме така и аз съм Сега с сме така, вас. да. Ти си с нас. Сега септември месец не дойдох, тъй като бях рожденичка. Да, нямаш да. Но по принцип той прави много тематични партита за Много Формула 1, хубави, за Уникални, фестивал в да, Кан. ти поне си била с мен, знаеш. Ще ходиме тая Ще година ходим май месец. отново. А Да. добре кажи, защото Нина не е голяма почитателка на партията. Да, Нина не обича Тя да не бъде, идва. с мен и Нинче, тебе. ти как допускаш да ходи в толкова много моделки, О, манекенки? да ходи изобщо по никакъв начин. Той отива да си говори с Филип Лейн, да се въвлява, да Ти си се снима. радваш за него. Аз се радвам, да. Тя ще Аз се радвам, значи да. само Да. с него се виждаме с Филип и Абсолютно, си да. пием по ново шампанско. Ама да ти кажа, има интерес към Боби. Аз нека, да мога се да снимат, тук да. да откликна, че има интерес, той не Нека. подава, О, но да. има интерес от Има, момичетата да, към 100%. него. Аз дори в бутика, когато сме ходили на парти, коктейл партия в бутика му, непрекъснато някакви рускини, нали, така искат да се запознаят с него, на здравите си работи. Обаче аз го оставям, нали, за да може да си говори с хората чак. Той ни откликва на тях, тъй като го видят, Дори че имаше са от един хомосексуален тази година, се запознахме с менеджера на магазина на Филип Лейн официалния, който на покани с Боби бяхме на откриването на новия магазин. Да. И така той прояви интерес, хомосексуалист прояви интерес към Боби. Да, 100% те може най-вече го харесват. Абе, Боби си истински манекен. Да, Истински да. манекен. Българска Да, Филип да, Лейн. Да. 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 Така, българския Филип Лейн, бърса Дженифър Да, Лопес. така, Аз така. ние тук Да. сме Ние направо... сме вече- Да, копия. Копията. Но оригиналите. Нинка не знаем какво. Никакви да са Евангория. сложим. Ние сме си ние. Добре, знаем, че сте ни от най-известните на Френската ривиера българи, но има по време на фестивала и други известни българи, които идват там. Да. Има и много актьори, Да, карали актриси. сме, да. Така, разкажете кой друг български актьор или актриса сте виждали по време на фестивала? Ами, известни... И как се отнасят с вас, защото актриси, да. нали, когато сме българи на чужда земя, така някои се радват, други малко са не откликват, нали, мислят се за голяма работа. Разкажете някакви истории с български популярни лица, с които се засичате, как протича на ваша среща. Ами, тъй като ние сме винаги Най-популярен. абсолютно на места, където другите не могат да ги видят. Ние сме вътре в центъра на събитията, в хотелите, в които те спят, преди да излезнат на самия фестивал, защото на самия фестивал няма как да ги срещнем. Сме там за охраняеми, с коли, но в хотелите, известните 5-звездните хотели в Кан, ние там ги виждаме, ги срещаме. Преди години срещнахме известната наша българка Мария Бакалова, която така имаше малко високомерно държание към нас. В началото се направи, че не ни познава, искаше да ни подмине и аз казах: Мария, може ли снимка? Тя се направи, за да ми говори на английски, при което нали... Тоест тя не Тя може би- отговори на български Тя да реч. говореше, да, аз си казах, Да, може тя да много помолиха добре за чу, снимка, че ни да не говори на може. български Тя език, много да. и много добре А ни възможно ли тя да ви познава. е познавала? Точно това ще да питам. Да. Възможно ли тя да ви е познавала и нарочно да е... Ами Може и това да е, да, ние- може и това да е. Не може да гадаем, но За първи път я отношението видяхме тогава тогава. така малко на сила даде тази снимка. Ние искахме просто да снимаме с нея, нали, за спомня да ни остане, защото тогава по това време беше популярна далечната 2022 година, ако не се лъжа. Това беше с този Да, филм, който... да, с филма, в който така Участваше, да. стана известна.
Не, но друга наша актриса, която ми направи изключително впечатление на мен. И Ето и твоята на Борислав Дашка? също, моя Дашка, Нина Добрев. Ника Добрева. Тя изключително много се зарадва в познание, за да ни прегръща. Тя ли да дойде ни при целува, вас? Тя дойде дойде при нас, даже викам, Да. леко съм леко Прегракнала, прегракнала тя не и може да говори от щях да вчерашното ходим вътре да пим парти. по нещо. Обаче съм и трябва да... Тя говори ли добре български? Много Говореше добре го говори добре, български. но Да. Да, все едно е живяла в България, Говореше тя е го живота добре, не в Америка. Но Да. добре, даже ни каза, Леко че така, после миши, го да. остане време ще се видим, защото сега трябва да излиза. Тоест, какво излиза значи обобщение? Че звездите, които са от доста години в този бранш, Имат, по-свободно по-свободно и разговарят. нормално държание, да. абсолютно. Даже И поведение. повече така си говориха. Да, си говорите с И нормално нормален разговор. Има ли други българи, които така идват по време на фестивал? Познавам. Освен мене, като ме изключиш мен, аз съм там как? редовна. Да. Има ли Да. други българи? Български следи има ли? Има много българи, които не ги познавам. Някой ги кара, някой не ги карам. Но виждам постоянно български. Чувам български вече нон-стоп. Имаше по едно време един филм, който така се опитаха да го популяризират, да влезе в листата на... Там много трудно се влиза на фестивала в Кан, да влезеш да е един от филмите в кастинга, който се прави. Даже не си спомням името на филма. На Саня Саня Борисова. Борисова, да. Просто секс, нали така Да, беше? точно така. просто Той Да, беше помня, включен ние ги никъде. видяхме заедно, реално. Да. Да. Добре, освен актьори, актриси, някакви инфлуенсъри, Ами, О, инфлуенсъри да, идват идват, даже си имат с нас между другото. да, за Да. български инфлуенсъри ви да. питам, тъй като Боби видях твоя стори с най-актуалната ергенка у нас. Да, Анна Шермин, карах разкажи. нея. Ами, тя ми се обади за трансфер и аз ги, нали, смисъл, след пак ги... Да. Тя ти се И обади превози. да ми се я обади возиш. да я возим, Искала да се докосне до лукса, Да, така ли? Да. искаше да се докосна до хубавия лукс, до хубавата Да, кола. правеше много сторите, Правеше хареса и сторите в колата автомобила. ми, да. Тя на почивка, предполагаме, е дошла. Да, за сега приятелки, така, да. да. Просто на екскурзия. Екскурзия, да, за яхното шоу, което беше. Имало и Време е яхтено шоу. Имаме яхтено шоу, да, септември месец, тя дойде за Да, в Монако. няколко С дена. приятелки Еми, да се, приятелки. да се разхождат. Да се разхождат. И с дискотеките и барове си. Да. Ами, супер, страхотно. Що ме била с приятелки, всичко е А някакви интересни истории? С кого? С известни Нещо да личности? издадете от кухнята? Ами, по принцип, сега още аз може да кажа, че на какво ми прави впечатление, че толкова години ходим в известни дискотеки, популярни Туика и Джимис в Монте Карло. О, да. Тази година от особено отношение в Туика посрещнаха ни като някои суперзвезди, само червени клинки ни Че вие в Туига Е, винаги Хелуин. с ние се Да, виждаме. като Че нас. ние нова година, Да, ние там трябва е го просто- напаснем. Да, Това е бе, ясно. да. Да. Това е ясно. много, Виж сега, да. това са малки. Монте Карло е много малко. Да, и се знаем. Много малко на Луксозно. ширина, охраните са едни и същи години, познават персонал, на- който познават от 100 работи. години. Това е И ясно, известно, нали? да. Нормално е, нали? Ние се виждаме постоянно. Те управителя, аз примерно на Буда бар 10 години един и същ. Абсолютно. Така, И не това е само, абсолютно да, нормално. Той навсякъде. в България е така, нали? Той е така. Нека да кажем, че там не е много по-голямо, колкото България. Да, малко е. То е много луксозно Просто е село. по-луксозно. Луксозно. Да. Да, просто дори тротуарите светят и блестят. Да. Да. Това ми е любимия звездичките. град на мен. Нали? Да. Град-държава, да. Град- Град, държава, това ми е Да. любимия. Смятате ли, че малко вече дойде много пиленца от Монако? Смятате ли вече да бъдете пиленца от друга държава? Не. Смятате не. ли да бъдете пиленцата от друго място? Не. Монако не го Какво замените мислите с- за пиленцата от Дубай? Разбира се. Нашата среда, там сме популярни, там сме известни. Така че... Пък и там е най-красиво. Там е Да, красиво от всякъде естествено другаде. красота. Най-стилно, Дубай е много най-красиво. много Всеки не ми изкуствено. харесва там. Да. В смисъл, харесвам се Монако и мисля, че остана Монако си живее. Има разни правилно. Нали? пиленца Да. в Дубай или Подкрепям. какво друга Така. държава, но те са имитации. Имитации на оригинала. Така е. Всички знаем, че филмите и всичко тръгва от там. Да. Добре, мислите ли, че много хора ви копират към днешен ден, към днешна Абсолютно, дата? да. Ще се опитват да бъдат като вас, не за Клип меми знаем, клипчета, знаем, да. не говорим за такива, Просто да че бъдат. искат да изградят някакъв образ. Искат, но не на всеки се получава. Явно не е било, не е такова С какво време. мислите, че превъзхождате другите двойки, които ви копират? Ами, сигурно има качество, за да останем толкова време и все още да сме така Добри на върха. актьори, добри нещо, актьори. което ти е вродено в себе Добри си. сме като хора, нали, не знам защо така има толкова много хейт, но те хейтят всеки известен да, и Абсолютно. Защото известен. сме някой, И всяка защото известна ако ти не личност. си някой, ако не си някой, няма да хейтат. Българина се дразни на успешните хора. Така е. Абсолютно българина много Така е. мрази успехите на другите.
Да, много хора Факт. примерно казват, те не са успешни, те са смешни. Какво казвате на тези хора? Сега ако застане един човек пред теб, нали? Този, който в момента ще хейти отдолу, какво Така. бихте му казали на него, в лицето? Бъди смешен ти, Да айде бъде в малко, смешен бъди и смешен той. и ти в малко и Да. и Да станеш дойде, известен и ти. да бъде смешен и той, нали? Бъди готов толкова обаче. години да Да те издържи. хейтат. Да, да го хейтат и да продължава да живее, да не му Или пука, просто нали? няма така, защото ти не си цял за нищо просто. Да. Точно това ще Няма да го кажа, на- че той дори да дойде, той няма да нищо бъде направи. Аз интересен. бих Той това няма да да бъде дадеш два интересен, вела, да. да видиш нищо, пет нищо не става. Еми да. Бих То го не дал- всеки носи бих го този дал талант. също, да. Да. Е това. Да. Това е изречение. Че от него нищо не става. Да, живота в чужбина със сигурност не е лесен и не е само цветя и рози. Тя рози, да. Да, и не е трудно да се задържиш на едно място толкова много години. Не само на сцена, и да си в чужда държава сам, вие нямате Да. там никакви Не, близки. ти знаеш Нямате много добре. майка, Не, нямате не, баща. не, не, не. Един ден като почнете да гледате децата си, къде мислите да Там. ги отглеждате? Там, И да. как ще справяте, ако двамата работите? Ами там си наймат Виж, гледачки. да, нали, Има нямаш да, си които кой, имат. който ти гледа детето, а ти докато си работиш, Ти си докато си плащаш, действаш да. бизнеса си, Или си работиш. А няма ли да излезе, защото заплатите там е много скъпи? Няма ли да излезе по-евтино един-двамата да гледат детето, ми да се плащат гледачка? Ми не, чак толкова не. Може да си го позволи. Не. Значи ти смяташ, че след като Може да родиш, позволи, да да. продължиш да работиш. Да, по-добре е да може По-малко да- ще е май. Той повече майчинството пари да като има. цяло във Франция е по... Колко е? Една година? Ами не, 4 месеца. 4 само. месеца. 4 месеца. Да, Много През да. които се 16 плащат, седмици. Да. Да. ти там си плащаш осигуровки, реално ти се всичко. водиш Да, там да, така тя е на официална там, да. Ти официално си там. Да, официално. Тоест теб ти По се френското полагат законодателство. абсолютно Да, всичко. защото тя има А работа. Боби с теб как стоят нещата? Ими, Да аз те съм полагат ли към- се някакви неща? Аз съм съчен към един познат, който е, нали, с неговата фирма работя и така и аз получавам някакви, нали, добавки на Да. кое ще стане. Добре, т.е. един ден, ако най-си Боже нещо стане и загубите работата, френската държава ще се погрижи ли за вас? Да. Абсолютно взимаш обещетения. Ще те обещати Да. и на Да. трудовата Непрекъснато. борса, докато не си намерите нова Абсолютно, работа. да. Ма аз смятам, че няма да ви се налага, тъй Не като... вярвам аз. Да. Не. Тъй като вие Да. дори не ви трябват и трансфери, дори не ти трябва Да. работа нали, в хотелите. За мен вие и сами може да грижите ваша синация. И сега с този семинар, който Боби ще го прави, как да Точно бъдеш го, топ да. газар. Точно го носи, А, да. да. Кога могат хората да се запишат на този семинар, Още как да още бъдеш до бъдеш- седмица. топ Да. Това е газар? страхотна идея. Да, до Наистина седмица. интересна. Да Заповядайте. пишете Мен ще ме Сега поканите в ли профилите. гост-звезда? Да, естествено, да. Да разкаже как Да. да бъде с българската Разбира Дженнифър се. Лопес. Да, Разбира се. то се включва в Да. лукса. Да. Ми как? Да. Вписва се идеално. Супер. Разбира се. Коя ви е най-любимата звезда от фестивала в Кан? Еми, за мен Кой беше най-трудната звезда, която можахте да се докоснете до нея? Най-трудната. Аз няма да забравя, че имах един случай, тъй като не е толкова лесно. Отиваш и виждаш всеки по улицата. О, Да, с виждаш никой не е лесно. много хора, много никой не е лесно. моделки. Но най-големите звезди, според всеки звездата е голяма. Да. Примерно, Харисън Форд аз го виждах в един ден 5 пъти. Обаче Шакира не я видях нито веднъж за една седмица. Веднъж чаках Шакира 5 часа и тя не дойде. А Харисън Форд по случайност, по съдба го виждах 5 пъти. Да. Така, той е за вас, кой и до ден днешно още Шакира не мога да стигна до нея. Тя много рядко идва нали, в страната, Много. в Европа. Коя беше за вас звездата, която толкова много искахте да видите, най-трудно така? Ами, За Боби и Филип Лейн най-голямата му звезда. той с Не, аз него, съм да, той вече си са приятели, приятели. Вече да. Да, но на мен любимата ми звезда е Ева Лонгони, тя всяка година Ева Лонгони, тя си не е тя наша тя си приятелка. приятелка. Тя е Лонгони, Тя е ние тя сме си е, всяка да. година. Тя не е Да. Тя не е толкова труднодостижима. звезда. Тя е много земна, тя се Много говори земна, с ти знаеш всички колко нас. са ни са познани с нея, да. Да, но аз имам една приятелка от Тя само с нас се Тя снима. също Да. знае, Тя бе. реално, когато ни Тя види, се познава, тя да. само с Ида нас се направо и снима. да директно, имат но нощ така ли хайде да беше? познава. Аз с Пъти. Додорил И съм, аз- които не качвам вече, Да. нещо, защото се изтърка. Знам. Да. Ами, освен Ева Лонгони, Ей, ти сме си... Разминавай се постоянно с нея. мисля, че щяхме да изпуснем да снимаме с Джуд Лоу. Тогава си Джуд спомням, Лоу, да. че те го бяха качили в един Във ван. луксозен ван. Трябваше да го изкарат от... Ние бяхме заедно, Да, къде бяхме заедно. спряха Но целия тогава- ван Целия заради ван нас. заради Заради нас. нас, заради да, нас защото тримата. казахме, че от Да. 10 години го И чакаме още да един човек. снимаме, нали, това беше малко Да. лъжа, защото ни от 10 години го чакаме да снимаме. Да. И той се почувства така много се възгордя, зарадва Да. се, че има такива лоялни А беше фенове. дъжд, валеше дъжд, косата ми се валеше. развали. Директно Спряха излезе, вана и човека спряха вана. и Ева, за човека което излезе. голям Да. жест беше към нас, Голям наистина, жест, да. Ева. Да. Да.
Май сте ми разказвали за този случай. Така е, Да, да. да. Ана Мария, ти беше на един фестивал с нас, хареса ли ти там? Точно тогава на същия харесвам, да. фестивал. Тогава Същия ли Тогава беше? беше, да. Точно той. Аз беше, ме се объркват в главата. Да. Тогава. Доста е вълнуващо, да, доста е вълнуващо. Харесва ми, да, харесва ми. Тази година пак ще съм с вас. Ще Хайде. дойдеш ли? Перфектно. Ще дойдеш. Айде, чакаме в. Ана Мария е много Еуфория. забавна по време на Знам, фестивал. знам. Тя Много измисли е човек, една да. много така, тъй като там много се върви. По време на фестивал движението е спряно в една посока, улиците така. И си И ходим с пеша. балните рокли. Аз съм нормално. толкова 24-7 Знаете с как е. най-високите. Да. Ана Мария, тъй като не може да върви толкова много, имаше трик. В чантата слага ни цивички. Така ли? Обува си Пантofки, да. цивичките и аз много се дразнах, защото аз едва ходя с пришките на краката, а на Да. Мария си е Тя си на върви свободен, като- на свободен преход. Да, аз обичам да И ми знаеш ли е какво? Комфортно, да. Имаше друг момент. Виждаме примерно някой така известен, който сме го чакали преди фестивала да излезе, нали, за снимките си, за фотосесията си. Ана Мария си почива, чачи си с гаджето и виждам някой, викам, виж кой дойде. и Тя директно. става, слага обувката Обувката и е се готова. снима, да, е готова, да. да. Леко, Практично. деликатно и с финес. Практично. Да, Практично. бързо. Нали? Бързо. Да, да. Да. И значи сега ние ще се видим с тебе на фестивала, а ние с Боби и Нина на Нова Нова година. година. И после фестивал пак. Нора, как на фестивала имаме толкова предавания, още да заснемем до фестивала. Говоря нашата групичка. Нашата групичка, нашата сборка, нашата Ще се каре. види, ще се види на Нашата фестивала. каре. Да. С теб ще виждам всеки ден. Всеки ден. Така. Така. А с вас ще се видим на Нова Нова година. година. Където, да кажем, в кой хотел ще празнуваме. Теди пари. Най-скъпия хотел. Най-скъпия Аз хотел. започнах и това Така е, предаването браво. с това, че Така е. реално сутрешната ви гледка е хотел Джупари Така е, да. и Монте Карло казино. Да. Хората плащат за тая гледка, ние Да, просто я ние гледаме си като гледаме всеки станем. ден. Да, като стане. Чак вече не ти прави Чак впечатление. вече Изобщо ти е да. интересно. Аз да. така едно време Всеки няма да ден. забравя, първи Всеки път, ден. като отидох в Дубай, една приятелка ми казваше, постоянно я карах да ме снимат пред Бурж Халифа. Това беше Да. при 15 години, още Така. когато имаше само тази забележителност. И тя ми каза, Нора, що се снимаш всеки ден тук? Викам, как така? Тя вика, ще дойде ден, в който вече толкова ще е еднообразно, че ще я подминаваш тая сграда. Да. И в момента, примерно, когато с приятелка, която не е била много пъти, ме кара да я снимам, ми е толкова изключително Да, странно, чак. скучно Скучно, и за мен това е едно се снимам на НДК. Да. До такава степен вече окото ми е наблюдавано и това. Тоест, има го това нещо, че нито едно място не е толкова специално, когато всеки ден окото ти го гледа. Да. За жалост така и с хората. Затова искам да питам, Боби, ти все още ли обичаш по същия начин Нина, който те обичаш и първия ден? Естествено, да, ние сме жени си живеем. Да. В хармония. А ти, Нинче, И аз така. Защото не се промени чувствата, Това те ли може е- само да се увеличат. това ли е любовта на живота На ти? Срещата ривера, да. Да. Страхотни. Значи в добро и зло. А само имам последен въпрос. Вашия кръстник, нали се казва Кум? Да, Кум, не Кум, кръстник, да. извинявай. Кум беше господин Бареков. Бареков, да. В момента в какви отношения сте с него? Ми в нормални отношения, нормално. Те Да. си живеят тук в София, София. с семейството. А с какво много смятате, деца. тъй като от началото той беше на сватбата ви, подкрепи ви, той беше инициатора на тази почивка и след това се Да. имаше някакъв надсмях от негова страна към вас и го беше срам леко, че се познавате какво. Ами, Да. защото явно, когато Чухме станахме ние. известни, той явно не одобри по начина, по който станахме известни, че с шеговите клипчета, образите малко ни се преизпонираха, а той не е сигнал такива сърди, той е Той е към сериозен политиката, журналист, да. Точно така и затова може би, нали? Да. политически настроен, да, и така, и затова някакси явно се шегували с него и нещо не му е било приятно, просто заради това, може би с насмешка. така. Него са го Да, са го шегували, гласители, да. Да. Ами в крайна сметка няма значение какво говорят хората, Така е, важно е да така сте е. заедно, а Да. вие въпреки всичко сте заедно. Добре, сме там, добре, на ривиерата. И Ръка за ръка ръка. за ръка да. си вървим заедно. Тук винаги. правиме вече семинара как да бъдеш топ Как да бъдем газар, топ газар, който другата седмица, стартира да, другата седмица. почваме, Да. Пачките ще влязат. Ще правиш ли Естествено. такива цени като Даниела Рупецова? Доста голям така бюджет изисква тя или ти смяташ да може да достигне и до по-нормалните хора? И нека да достигне до по-нормалните Да. хора. все пак, Да, Да, ще да не мърсиш сме чак нива. такива. Защото ти си газара и максимали. на народа. И на да народа, на кажем. народа. Ти си Да. газара на Толкова знаме на народа. народа, да не забравяме. Да. Нали, трябва да правим народни сини. Така. Да. Ами добре, нещо да пожелайте към себе си, към хората, които Ами, гледат. да продължават да ни следват нашите почитатели и последователи и да гледат вашия подкаст. Гледайте подкаста и на за нас знаките, и да. за нас специално да запишете се за нашите, както ние правим
правим толкова сложни поздрави, реклами и моето компания там Пишете на лично и съобщение за в Инстаграм. новото ни ампула, както каза Норчето. Да, семинари, как да бъдеш топ газар. Как да бъдеш топ газар. А за до година ще ви очакваме отново на Френската ривиера лятото. За трансфери. Ами много ви благодарим за това участие, за това идване директно от Монако. Днеска директно Благодаря, Норче, за теб директно знаеш в винаги, нашата за теб студия. винаги. Да. За тебе И винаги. аз- Беше изключителна изненада да ви Да, видя тук. Аз и въобще не аз вярвах, че- викам да Така ли? ходим да се черпим малко, да Ето. разбуним Софийските улици. Хайде, отиваме. Какво да правим? Еми, да. Хайде. Добре, това беше всичко от нас за Това този беше. епизод. Моля, последвайте ни в YouTube канала ни, може и в социалните мрежи да ни последват, пък ако искат, нали, Разбира се. зрителите. И ви очакваме с нова доза извън рамките, интересни събития, интересни участници и най-интересните водещи, разбира се. Да. Най-добрите са. Благодарим. Да. В следващия епизод мога да ви разкрия, че едната гостенка, която сме поканили, е голям фурор. Тя ще ви научи как да мислиш като рускините и всички тактики, които рускините използват, за да привлекат богати и успешни мъже. Ще бъде интересно, така че ни гледайте. До нови срещи!